12-22 май 2016 година. Велико Търново, България. Седми български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Първо издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Българският национален шампионат Еврофолк и Световната купа по фолклор, проведени едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балканфолк, привлякоха за участие на великотърновска сцена общо 400 български и чуждестранни творчески състава с около 8000 участници, с което се утвърдиха като едни от най-мащабните фолклорни събития в Европа. Музикалните форуми, преминали под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF, бяха организирани от Еврофолк Академи в партньорство с община Велико Търново. Фолклорните фестивали получиха подкрепата и на десетки бизнес компании, хотели, туристически и рекламни агенции. Информационната кампания бе осъществена от много телевизионни, радио, печатни и интернет медии. Основен медиен партньор и тази година беше интернет-телевизията Еврофолк, по която се предаваха на живо всички концерти в рамките на музикалните конкурси. Изпълненията на отличилите се колективи ще бъдат включени и в филмовите продукции и телевизионни предавания на студио Еврофолк. Задоволство от пребиваването си в старопрестолно Велико Търново и изявата си във форумите на EAF изразиха голяма част от участниците. Здравейте, благодаря, добре сме, чудесно се чувстваме в Велико Търново и на този шампионат по фолклор. За първи път идваме да видим красивия ви град, да посетим красивите музеи, които имате и забележителности и да участваме. Много е приятна обстановката, тя е творческа, тя е нещо, което ни обогатява, защото ние се запознаваме и с региони и други от страната. Най-новата инициатива на Европейската асоциация на фолклорните фестивали е Световната купа по фолклор Велико Търново. Какво мотивира музикалните формации за участие и в този формат? Ние видяхме, че това е нейното първо издание и решихме да участваме, за да оцени журито дали сме добри или не. Заслужаваме да участваме. Сигурни сме в това, което знаем и показваме какво можем. Дава много възможности за други участия, за други покани, така че за нас това е едно предизвикателство. Началото на 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балканфолк, седмия български национален шампионат по фолклор Еврофолк и първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново беше дадено с голямо дефиле на участниците по улица Васил Левски в старопрестолния град и кратка програма пред паметник Майка България. Официалната церемония, с която бяха открити трите форума, се проведе на сцената в Летния театър на Велико Търново. Уважаеми дами и господа, скъпи гости и участници, за мен е чест да ви поздравя от името на община Велико Търново и лично от името на кмета Даниел Фанов. Благодаря на участниците за постоянството и преданността им към фолклора. Пожелавам на всички гости прекрасни дни в Велико Търново и успешно представени в конкурсните програми. На организаторите, вдъхновения, сили и ползотворност в отговорната мисия. Благодаря. Изключително съм горд, че от тази сцена, от тази висока трибуна мога да поздравя с началото на 20-то издание, юбилейно на Старопланински събор Балканфолк. През тези всичките години над 160 хиляди участника представяха своята култура на сцените на Старопланински събор Балканфолк. Нашият българският национален шампионат по фолклор стана една трибуна на изява на едни от най-добрите български колективи. Изключително се радвам, че първото издание в България на Световната купа по фолклор ще се състои в Велико Търново. Официално откривам юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк, 7-то издание на Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световна купа по фолклор Велико Търново. Благодаря ви, живи и здрави! В
В рамките на 20-я Старопланински събор Балкан фолк и състоялите се едновременно с него 7-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк и първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново се проведоха и няколко съпътстващи събития. Кръгла маса на тема «Ролята на висшите училища в запазване на световното културно наследство», проведена в Великотърновския университет с участието на научни дейци от България, Русия, Полша и Беларус. Изложба на над 100 рисунки на деца от 7 великотърновски детски градини «Споменът на моята баба» и базар на ръчно изработени изделия – плетива, бижута и други. Аудиовизуалния спектакъл «Звук и светлина» – една от емблемите на старопрестолния Търновград, излъчен от община Велико Търново специално за участниците във форумите. Хоротека на открито – «Ха тропнете да тропнем» – екскурзии в Велико Търново и в Арбанаси. Памет на Илиян Николов, основател на Старопланински събор Балкан фолк, музикални празници Еврофолк и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и по волята на над 3000 продължители на делото му за съхраняване на световното фолклорно наследство, бе открит паметник на великия българин. За официалната церемония по откриването на паметника пристигна лично генералният директор на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова. Официалната церемония се състоя на 21 май на алеята на творците до художествената галерия Борис Денев в Велико Търново. Регламентът на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк е основан на състезателния принцип, стимулиращ високото качество на представените сценични изпълнения. Участниците в шампионата се надпреварват в 9 жанрови категории. В конкурсната програма право на участие имат изпълнители от всички възрасти. Журиращата комисия в състав маестро Георги Янков, специалист по вокална техника, господин Валентин Халваджиев, хореограф, маестро Михаил Дюлгеров, диригент и фолклорист, почетен гражданин на Велико Търново, маестро академик Иван Данчев, диригент и композитор, и Миглена Хаджипенчева, музикален специалист, отсъди за участниците в конкурса 27 бронзови, 44 сребърни и 45 златни медала в отделните категории. Номинация за голямата награда «Златен Орфей» и титлата «Абсолютен български национален шампион» за 2016 беше връчена на 6 от колективите участници в шампионата. Преди 14 години направихме една вокална група. Само 5 деца. И преди 8 години не станаха. Вече 8 години. Да, поканих госпожа Георгиева да дойде с танцори и да направиме детски фолклорен на ансамбъл Шарно Герданче към младежкия дом. Репертуара на певиците е изключително разнообразен. Ние имаме песни от абсолютно всички фолклорни области. Певиците на Шарено Герданче имат много големи успехи. Ние имаме записи в Националното радио, участие, разбира се, и заедно с танцори по международни фестивали. Дранко зел, през село върви, хем върви, хем пее. Гайда! В репертуара на танцорите също присъстват танци от всички фолклорни области на България. Нашите танци и песни, разбира се, са интересни. Те са с малко по-модерно виждане.
Ракчица подскоти за Георги, за Болярина. От как я мама сгодила, весела не я не видяла. Весела ни то за смяна, ни с моми за удата иди. Призът е много голяма чест за нас. По принцип не сме очаквали в този формат да бъдем наградени с този балкански шампионат, световен шампионат, златни медали, златни орфеи, но на този формат това е нещо ново. И другото, което е много радващо за нас е, че Виктория Бойоклийска, която е част от нашата група, беше избрана от организаторите да бъде лице на фестивала. Това е голяма чест за нас, за което благодарим на организаторите и показваме, че приемствеността в такива самодейни състави като нашия работи добре. Миналата година чествахме юбилей, 15 години, от 3 години сме в раздел обработен фолклор. До нови срещи, ще ви очакваме. Къде? Еми на световния шампионат. Доволни сме много, разбира се. За нас това е голяма награда, защото ние отскоро така се представяме в фестивали като танцов ансамбъл. Отскоро танцорите танцуват танцови постановки, хореографии. Отскоро също са дадени хора към ансамбъла и сега ти първа прохождаме. Добър старт! Ами да, за нас това е огромно отличие, особено, че сме на една сцена с такива сериозни състави от цялата страна, а и от международната сцена. За нас това е голямо постижение. Съставът функционира като клуб по български народни хора вече 4 години, като танцов ансамбъл с авторски хореографски постановки, с авторска музика от година. И всичко е плод на много труд и много ентусиазъм от страна на танцорите. Става е така сравнително млад, на 6 години, като провокация излезе от любители танцори от нашата школа, която е вече на 10 години, но имаха огромното желание да продължат да се развиват, не само да играят народни хора, ами да продължат да играят танци с хореографски разработки. Всъщност така се създаде и заедно с моя брат Георги Павлов създадохме ансамбъла. Наброяват 40 души. В школата са към 1000. Смея да кажа, че сме една от най-големите школи за български народни хора, за любители в България. Как си обяснявате този подем в танцовото изкуство? Възраждане на танца в България? Да, определено е възраждане, което в последните 10 години се наблюдава вече.
Надявам се този подем и този възход да се задържи още дълго време и може би интереса на голяма част от любителите танцори да продължат традицията с точно такива хореографски разработки и танци, които да могат да изпълняват в последствие на сцена. За първи път се явяваме на вашия фестивал, прекрасен форум, наистина много добре организиран. Ние изпълнихме танц по Гроздобер, по хореография на Христо Иванов и музика на Коста Колев, танц за дявки по хореография Евелина Павлова и музика на Росен Генков, както и Шопска суита на Димитър Димитров, хореография и музика Петър Петров. Част от участниците в Старопланински събор Балкан фолк и българския национален шампионат по фолклор Еврофолк имаха изява и в първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. С участието си в конкурсите и според нивото на представенето си, всички участници получиха точки за класиране в Световната ранглиста по фолклор. Състезателната програма на най-новия форум от голямото фестивално семейство на музикални празници Еврофолк участие взеха 30 състава и индивидуални изпълнители. Журиращият състав отсъди за участниците в Световната купа 10 бронзови, 9 сребърни и 11 златни медала в 9 категории, структурирани по жанрове и в две групи според възрастта на участниците. Два от съставите получиха номинации за гран-при по регламентите и на Българския национален шампионат по фолклор и на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. На тази земя, тъй пълна с благодат, изкуство с чудодействие се сливат. И всеки иска, беден и богат, да има дарбата да пророкува, магия да владее, да лекува, поезия и песен да твори. Казвам се Стоян Марев и се занимавам с състава вече може би 15 години. Познаваме се добре и непрекъснато усъвършенствахме репертуара си най-вече. Около 30 души е вокалният състав и 12 души е оркестъра. Като каним гости солисти, в случая за участието във вашия фестивал, двамата Полина Стефанова и Васил Анастасов. Аз не споделих с колегите каква е наградата и че на името на Орфей, за да, как да кажа, да ги предпазя от изкушението да се надяват, както аз самия, но целият репертуар, цялата подготовка и тази сюита, която подготвих, състъпленията, които бяха като аранжимент към песните, бяха подчинени на името на Орфей и на неговото дело.
Какво означават тези отличия за вас? То признание за нашия труд, за труда на хората зад мен. Ще стремиме още по-големи награди. Да постигнем. Мисля, че и времето ни помогна. Тако време, просто ще го запомнат. Значи това Велико Търново ще го запомнат като така, може би най-емоционалното представане. 2010 година съм ръководител заедно с дъщеря ми на първо за клуб за хора и народни танци. След това, естествено, след много награди преминахме към ансамбловата форма да изучаваме сценично разработени танци. Така в един период от 2012 до 2015 година взехме 28 награди от фестивали и конкурси в България. И най-голямото ни постижение до тук беше миналата година, когато взехме голямата танцова награда на София. Представихме най-новия танц, който така създадохме от януари месец започнахме, край Дунавски игри. Като в него съм се стремял да покажа хората от Северо-Западна България, точно регион Видин. Вътре в самия танц има 11 автентични хора. Аз съм автор на танца, аз съм хореограф, музиката на Генчо Генчев. И след това представихме шопските танци на професор Кирил Ченев, Фрагмент. Това са танците, които е направил в държавен ансамбъл Филип Кутев. Това е един уникален танц, вие видяхте. Цървули се кинат, воро се вие. Та имаш чувството, че излиташ на този танц. На вас успех на фестивала. И въпреки лошото време, много публика, много емоции, много хъс на сцената. Това е начинът да съхраним фолклора. Ето, видяхме го всичките. С номинация, която превърна носителите и в претенденти за първо, второ и трето място на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016, бяха наградени още 5 творчески състава. Нашият ансамбъл се състои от две групи – хор и оркестър. Хорът е от 4 части – сопран, алт, бас и тенор. В нашия ансамбъл традиционни инструменти са камонче, дайре, перкусионните инструменти и звънецът, на който свирим. Това са типичните ирански традиционни инструменти. Този звук се нарича кел и изразява радостта при женитбата на двама души. Шираз е историческата столица на Иран. Намира се на юг. Това е много красив град, с много забележителности, с много исторически места, с много богат принос в развитието на Иран и с много мили хора. Много се радваме за наградите. Чест е за нас да бъдем номинирани. Ще занесем отличията в страната си. Чувстваме се горди. Благодарим на представителите на посолството ни в България. Те дойдоха на представлението вчера и ни подкрепиха. Благодарим им много. Това наистина означава много за нас. Перед ветром откроются окна. Я все соберу, я поеду скорее. Туда, где забытые радуги мокрые. Ну,
я занимаюсь с детства. Занимавам се с музика от детството. Израснах в музикално семейство. Майка ми е преподавател по пиано, аз също съм учила пиано, а после и китара. В консерваторията бях клас за китара. От детството започнах да пиша песни. През последните години създадох свое студио и всички аранжименти, симбеци, започнах да ги записвам точно в този вид, както звучат сега. Звучи музика, китара и глас. Получава се като един оркестър, виртуален. Я изпълняю, ну, вообще в стиль фолк-рок. Изпълнявам песни в стил фолк-рок, но имам и класическа музика. Имам аранжименти в стил джаз, където добавям и фолклорна тема. Много съм щастлива, много се радвам, че получих тези награди. Тук много ми хареса и съм много благодарна. Намерих благодарни зрители. Ну, вообще, очень была восхищена, как вот люди, как они едут. Много съм възхитена, как идват хора отдалеч, как не спят от въодушевление. Възхитена съм от героизма им. Това дело, това, което правите, трябва да се продължи. Браво! Огромно благодаря! Белые беззлобным вороном обернулся в мире бешено. Не вернется, что похищено. Птицы и дерзкие стрелы встретились, пела песню птица лишняя. Эрмелия, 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 Комповеше, Комповеше, Грабградеше, Покрай града вял Дунава. Негини, Эрмелио, негини, Удо, Комбови, Грабади, Сирада, щастливи сме от сърце и малко развълнувани, за да говорим надълго и да широко. Това е труден и 12 годишен труд и резултата от него. Всички заедно. Ние сме от Тракийската фолклорна област и първият танц се нарича Тракийска плетеница. И той в общи линии съчетаваше фолклорни ритми и музика от цялата Тракийска област. После песните, които изпяхме, едната беше тракийска, другата пиринска, като въведение към пиринската ни сюита. И това е само една много малка част от нашия голям репертуар. Къде сте участвали до сега? На доста места и в България и зад граница. Общо взето имаме така традицията поне веднъж годишно да излизаме и зад граница и да участваме задължително на мероприятия в България. И всъщност това е малка част от ансамбъла. Това са по-големите. Имаме деца от 3 годишна възраст и така няколко групи. Получихте номинация за голямата награда на Световната купа по фолклор. Това е нейното първо издание. Вие влизате в историята на този форум. Какво означава за вас? Ами нещо много и много задължава отличието. Надявам се всички да си дадат сметка, всички наши изпълнители, за това колко много ги задължава, за това, че трябва да бъдем заедно, да бъдем толкова единни, колкото до сега и да продължаваме все в същия дух и на същото ниво. Идваме от Тузи. Това е малък град в албанската част на Черна гора. Ансамбъл Шипония е основан преди 9 години и през януари ще направи 10. В момента има повече от 30 участници. Тази вечер изпълнихме традиционни танци, извирихме и изпяхме няколко песни, които традиционните албанци изпълняват. Временно носим най-стария традиционен костюм, наречен джублиета.
Всичко е част от традиционния фолклор. Аз свиря на флейта и на яхута, албански специфичен инструмент, а флейтата е един от най-старите инструменти в Европа. Участвали сме в фестивал в Германия, също така участваме и в фестивали в Албания. Всичко е отлично, прекарваме си страхотно. Вълнуваме се и за нас е чест, че сме част от този фестивал и че спечелихме тези награди. Те означават много за нас. Ще направим и невъзможното, за да дойдем отново. За нас е чест! Здравейте, много сме развълнувани за наградите, така че много ви благодарим. Всичко, което ни се случи тук е отлично, перфектно. Хареса ни тук, то е първият път, в който идваме на конкурс във вашата страна и обожаваме. Перфектна е и предполагам, че и децата също искат да благодарят. Те искат да благодарят за вашата гостоприемност, за всичко, което се случи. Невероятно е. Това беше нашият първи важен конкурс и за това сме толкова развълнувани. Работихме много за това, за идването ни във вашата страна. Много сме стари. Те са много малки, но групата е много стара, защото моите майка и баща основаха тази група. Те я откриха. Групата AS, инициалите A и S, са от имената на моите родители, Аура и Сержио. Това са около 40, почти 40 години, откакто съществува. Ние сме модерна група, но когато ходим в чужбина на различни фестивали, правим фолклорни танци. Румънски традиционни танци. Така че за децата това е нещо ново. Затова сме толкова развълнувани, защото печелим награда с нови момичета, които за пръв път работят с фолклор. На 21 май след оспорвана надпревара в 6-те конкурсни програми на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2016 се състоя официалното награждаване на крайните победители в двата форума. Дами и господа, дойде и времето да чуем кои са първите три състава седмото издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2016. На трето място е вокално-инструментален ансамбъл Здравец, град Пловдив. Честито! Ръководител Стоян Марев, бронзовият медал на шампионата и бронзовият трофей ще връчи господин Валентин Халваджиев, хореограф в журиращата комисия. Второто място заема ансамбълът за народни песни и танци Фолклорика София. Художествен ръководител Евелина Павлова. Съставът получава сребърния медал на шампионата и титлата Абсолютен вице-шампион за 2016. Сребърният трофей връчва госпожа Миглена Хаджипенчева, член на журито. Първото място печели детско-юношески фолклорен ансамбъл Шарено Герданче Търговище. Ръководители Светла Стаменова и Анжела Георгиева. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата Абсолютен национален шампион за 2016. Георгиева и децата, представители на детски фолклорен ансамбъл
Шарино Герданче, Младежки дом, град Търговище. Ви благодарим от сърце за високата оценка. Наистина ви благодарим. Много сме развълнувани. Благодаря ви. Благодарим ви. След обявяването и награждаването на победителите в седмото издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2016, церемонията продължи с връчването на високите отличия на колективите, класирани на трето, второ и първо място в Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. Журиращата комисия е определила третата позиция в крайното класиране за представителен фолклорен ансамбъл Войводинци. Ръководител Илияна Божанова. Купата за третото място, диплом и ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk на стойност 300 евро. Да им бъдат изпратени. Вашите аплодисменти са за участниците на трето място. Второ място е за груп АЕС Национален дворец на децата Букурещ, Румъния. Мона Теодорецко и Аура Чица са ръководители. Колективът получава купата за второто място, диплом и ваучер на стойност 500 евро за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Наградите връчва господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. За мен е чест да обявя, че носител на Гран-при при Световната купа по фолклор Велико Търново 2016 е фолклорен ансамбъл Нестини към Лесотехнически университет София. Ръководители Илиян Йорданов и Мария Йорданова. Честито! Победителят получава голямата купа за форума, диплом, удостоверяващ първото място и ваучер на стойност 1000 евро, осигурени от ЕАФ. Отличията връчва професор Николай Кравцов, декан в Санкт-Петербургския университет за изкуство. Аз искам да кажа само една дума и тя е благодаря. Добър вечер, скъпи приятели! Днес се състоя значимо събитие. Беше открит паметник на Илиян Николов. Присъства и генералният секретар на ЮНЕСКО, забележителната, бих казал покровител на нашата световна култура, Ирина Бокова. Беше голям празник. И разбира се, това, което вие днес показахте, беше най-добрият отговор за причината за откриването на този паметник, защото Илиян Николов е направил много и е заслужил този паметник. Желая ви големи творчески успехи. Благодаря. Уважаема публика, уважаеми зрители, уважаеми участници, преживяхме едно високо хубаво събитие. На господин Николов се откри паметник 4 години след неговата кончина. Ние продължихме неговото дело от 40 фестивала в Европейската асоциация на фолклорните фестивали. В момента са членове 270 фестивала. Искам да благодаря абсолютно на всички участници, на всички художествени ръководители, абсолютно всички читалищни дейци. Закривам официално 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 7-то издание на Националния шампионат по фолклор и първата световна купа по фолклор Велико Търново. Да ви се честите, да сте живи и здрави всички и до нови срещи! Бъдещето на всяка нация е в здравата връзка между поколенията. Да се съхрани идентичността на нациите и да се предадат традициите на следващите поколения. Тази цел на форуми като Старопланински събор Балкан Фолк, Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново може да бъде изразена в най-пълна степен с една от любимите фрази на създателя и вдъхновителя на Европейската асоциация на фолклорните фестивали Илиян Николов. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни.